Здравейте на всички и добре дошли отново в канала. През последните дни международните финансови пазари навлязоха в изключително напрегнат период. Геополитическите рискове нарастват, търговските конфликти отново излизат на дневен ред, а инвеститорите започват да преоценяват позициите си в глобален мащаб. Напрежението между Съединените щати и Европа се засили значително. Последните изявления и решения показват, че нова търговска война вече не е просто сценарий, а реална възможност. Обсъждат се допълнителни мита върху европейски стоки, което увеличава несигурността и оказва натиск върху валутите като еврото и паунда. В такава среда инвеститорите естествено се насочват към активи, убежища. Златото и среброто реагираха незабавно, като достигнаха нови исторически върхове. Златото тества нива около 4690 долара, а среброто също показва изключително силно представяне. Ниската ликвидност заради празничния ден в САЩ допълнително засили волатилността на пазарите. Когато геополитическите рискове се увеличават, страхът на пазарите расте. Това води до разпродажби на рискови активи и засилен интерес към злато, сребро и други защитни инструменти. В същото време фондовите пазари в Европа и САЩ изпитват натиск, особено в технологичния сектор. Ако погледнем американските борси, фьючерсите на Nasdaq 100 започнаха седмицата с сериозен спад. Индексът навлезе в технически рискова зона и ако тези нива не бъдат възстановени, натискът може да се засили още повече. Технологичните акции, които бяха основен двигател на печалбите в последните години, в момента са най-силно засегнати. При златото картината остава ясно положителна. Пробивът над ключови нива отвори пространство за нов възходящ тренд. Зоната около 4550 долара се очертава като важна подкрепа, а всяка краткосрочна корекция може да бъде възможност за нови позиции. Среброто следва златото, но с по-висока волатилност, което означава и по-висок риск при неблагоприятно развитие. Когато говорим за управление на риска, разликата между злато и сребро е ключова. При негативен сценарий, златото може да загуби ограничен процент от стойността си. Докато среброто може да понесе значително по-големи загуби, затова балансирането, позициониране в портфейла е съществено значение. Сходна картина се наблюдава и при други суровини. Някои метали започват да формират нови възходящи структури, което показва, че инфлационните и геополитическите рискове продължават да подкрепят твърдите активи. Сега нека преминем към криптопазара. Въпреки силното представяне на златото и традиционните пазари, криптовалутите в последните дни показаха по-слаба динамика. Биткоин и водещите алткоини изпитаха натиск, като част от инвеститорите временно намалиха експозицията си към рискови активи. Биткоин се намира в ключова зона, въпреки краткосрочния натиск, дългосрочната структура остава стабилна. Подкрепата около 90 500 долара е от решаващо значение. Ако това ниво се запази, следващата цел може да бъде зоната около 100 000 до 101 000 долара. Ethereum също показва относителна стабилност в сравнение с по-малките алткоини. Подкрепата около 3100 долара остава важна, докато пазарът търси посока. При XRP
И по големите проекти натискът е много по-силен, като значителна част от последните печалби бяха изтрити. Това ясно се вижда и в графиката Total 3, която отразява пазарната капитализация на всички криптовалути без биткоин и етериум. Тук наблюдаваме сериозна корекция, подобно на движенията при по-рисковите алткоини. Инвеститорите в малки проекти понасят най-големите загуби в този етап. Честно казано, в момента криптопазарът показва по-слаба синхронизация между фундаменталните и техническите фактори в сравнение с други пазари. Докато златото, среброто и фондовите индекси следват ясни трендове, криптовалутите все още търсят стабилна посока. Това обаче не означава, че дългосрочната перспектива е негативна. Напротив, настоящите корекции могат да се откажат в фаза на натрупване преди следващ по-силен импулс. Най-важното в този период е търпението и правилното управление на риска. Като инвеститори трябва да останем дисциплинирани, да диверсифицираме портфелите си и да не се поддаваме на емоции. Пазарите винаги преминават през цикли, а най-големите възможности често се появяват именно в периоди на несигурност. Независимо от краткосрочните движения, глобалната картина показва, че напрежението и геополитическите рискове няма да изчезнат скоро. Това продължава да подкрепя твърдите активи в по-дългосрочен план, може да даде нов импулс и на криптопазара. Както винаги, цените могат да се променят бързо, но стратегията и дисциплината остават ключови. Благодаря ви, че гледахте видеото. Ако съдържанието ви е било полезно, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала. Пазете се, инвестирайте разумно и ще се видим в следващото видео.